видео на Фламфо, в което видях, че много бързо го оценихте. Затова сега правим две, където ще играем моята приятелка Кали. Кали, давай! Здравейте! Значи, сигурни ли сте, че е пуснато видеото? Да, сигурно е. Добре, нека сега играем с Флафи, да си изберем Флафи. Нямам много, не, тук нямам. Имам само на... Чакай, Искаме ето тук. ей, тук имам това, само това. Имам крава, ето, това. Тук имам... Ето, това ще може да играеш с него. Добре, може само да... може само за малко. Не, ето, блу. Чакай, моля те. Айде да Кали, нямаме цяла вечност, взимай го просто това. Окей, искам с кравичката. Добре, Кравичката. Така, започваме. Туи. Така, дали ще направя по-голям рекорд от Пепи? 108, ако сте гледали миналото видео. Ще разберете само ако го догледате. Ако догледате. И че гледайте видеото, моля ви. Много искам да помогнем на Пепи канала. На канала на Пепи, говоря като идиот в момента. Говоря много несмислено и несвързано. О, много ме е страх. Тия резачките са най-гадни. Малко. Трябва да... Не, няма да играем Bloodblast. За друго видео ще остане. Гейминг канала на Препалоски. Не, гейминг. Гейминг е. Аз съм си купил вече друго флафило за брат. Трябва да забереш 100 points. Или колко си можеш повече. Ако искате в някакъв видео, ще играем Bloodblast на рекламата, която излезе. Нямам право да я показвам, обаче тя просто излезе. Добре, Ето ми го 105. ако Пепи иска, може някой път да снимаме видео как аз и той играем на Brawl Stars и Roblox. Има такива видео, обаче още не съм качил видео, защото не мога да ги намеря. Аз ще ги качвам. С Пепи ще ви снимаме видео как аз ще му помогна да минем втори чаптър на Cheesecake. И първи също, защото вие не сте били на първи чаптър. Това ще минаваме първи чаптър. И може, ако ви помогна някакси, да гледате и да го минете вие без помощ на приятел. И пък вие да помогнете на приятел. Като ми спрете това видео, също ще помогнете и на мен, като ми спрете това видео. Но да. Без эти две няма да го биеш. Имаш ограничено време да го биеш. Остават още 4 минути. 155 секунди са по-малко от 4 минути. Та хора, кажете ми, пишете на Пепи в коментарите какви други игри искате той да играе. Както съм казал, освен също така ще правим и Mission Completed. Dead Eliminated. Пепи. Не! Mission Completed. Чакай малко. Не, нямам право да я показвам. Тук ще излязох по вашето, ти беше падала на реклами. Не съм сигурна, че имам право да я показвам. В момента в ми зарежда, надявам се ме да ми, защото ми се хвърли. Преди това съм спрял видеото. И в момента, айде зареди. Fluffy Fun. Не знам дали го произнасям правилно, но чакайте да шопим ли нещо интересно. Мисля, какво получим? Пишете в коментарите какво получите, защото явно лично съм получил. Да. И така, продължавам с играта. И ако мисията ми дойде изведнъж да кажа, вие получите защото не виждам. Хора, моля ви наистина, ако ви попадне видеото и решите да го гледате и да ви се стори тъпо, пратете го на свой приятел, за да може да се разрасне каналът на Пепи и
просто той да стане, да има по-готини видеа и така и вие някой ден да ги харесате. Разбирате ли, защото той като се разрасне повече. Нещо като Анди Студио. Анди Студио са станали много известни. Но нямаме право да говорим за тях, защото и пред камиза, защото е канал в канал, ако те не са подписали договор, че има право да говорим с тях. И сега имаме Mission Completed, Девап не почва игра. Сега Mission Completed, какво получа? Дабъл. Не, спри. Но имахме дабъл. Така, хора. Айде, ще отваряме много флъфи! Бак. Не, чакай, не, Флъфи. отваряме ни флъфи. Натискаме, задържаме, какво ще падне? Полете да нещо хубаво, полете се. Много е. Уау! Добре на вас, това е заради подкрепата на миналото видео. Много благодаря. Хайде да играем с него, въпреки че не знам къде. С негото обаче ни почва една минута часа, така че ето го това, селект, обаче няма да играем в... Добре, явно ще играем, защото Калин беше твърдо порита да играем с него. Може да играем с него? Чакай, много ми е Кали, моля те! Ама вече съм почнала. Следващата игра може. И това е някакво китайски фенер, поне аз как го разбирам. Добре, хора, ако аз умра, Пепи ще играе и след това чакаме да... Може да след на часърство на училище, както знаете. Ние за това не снимаме много с лицата си. Защото има... Снимахме се обаче в един ъгъл, в който не мисля, че някой ще познае точно ъгъл, къде се намира, освен приятелите, които съм казал къде се намира. И с тях не го вземем като Кали, Алекс, 50, да не взима рекорд Калина на себе си. Умрях, сега е Пепи. Чакай само малко. Сега ще бием рекорда за първо. Оказва се, че докато аз докато снимаме последните 30 секунди, сигурно казвам, ме е бъгнало и просто... Чао! До следващото видео, сигурно следващото ми в час и пак ще снимаме. Това става като не знаеш за какво говоря. И не снимахме с това, следващото видео ще снимам как игра с това. А от мен, чао!